булочки и захар в безалкохолни напитки. Сега, само да ви напомня, абонирайте се с камбанката и лайкнете този клип. А сега, нека видим и участниците. Участниците са Дерби с Ментос и Дерби Кока-Кола с бучки захар. Ще видим кое ще изгърми по-нависоко. Сега започваме с Дерби Лимонада. Трябва да действаме много бързо. Танци под безалкохолната напитка! Изгърмя яко! Сега подготвяме колата. Сега приготвяме и кока-колата. Операторът може да се приближи малко. Внимателно подготвяме капачката. Изпири готви захарта. Отваряш. Ето, както виждате, отварям по най-небрежният начин, защото не мога да отварям кутии. Надявам, не се отваря така определено. Нищо. Така. Чакай. Оп, късаме кутията. Имаш колко бучки? Две. Ще успееш. Трябва да ги държиш заедно. Оп. Ето така. Имаме двете бучки захар. Така, внимателно. Бързо действаме, не Три, забравяйте. Три, две, едно. Победителят е... Победителят според нас е... Кока-колата! Извадихме си извода, че е по-добре се справя кока-колата с изстрелването. Дербито лимонада се справя по-добре с продължителността на изстрелването. Което значи, че е по-добре да си купим кока-кола, но вместо да слагаме бучки захар, да сложим ментус. Защото така по-продължително ще стреля и ще стреля по-хубаво. А сега нека се върнем и към дългоочаквания финал, а именно към гивауея. Победителят ще се изтегли сега с колелото на късмета. Нека се изстрелваме натам. Да, хора, е време да изтеглим победителят от двата гивауея. Започваме с победителят от гивауея за детска тениска. Натискаме бутонът и... Честито, големият победител е Darkness! А сега, време и за второто колело на късмета, а именно за тениска за възрастен. Натискаме бутона и... Победителят от гивауея за голяма тениска е Win and Event. Благодаря за участието от всеки от вас. Не се сърдете, ще има и друг гивауей, на които ще спечелите. Сега, нека да кажем отново победителите. Те са Darkness и Win and Event. Ще се свържа с тях. Довиждане от мен, ще се видим. Другият път.